Здравейте, пичове, аз съм вашият любим non-playable character Рошев и днеска съм ви подготвил едно малко по-различно тек ревю от нещата, които обикновено сте свикнали да ме виждате да правя, а именно на мобилен телефон. И не кой да е мобилен телефон, а най-новият Huawei Mate 40 Pro. Уникален телефон, само това мога да ви кажа като спойлер за начало, а останалото ще го видите съвсем след малко. Но преди това искам да ви подканя да влезете в моите социални мрежи и да цъкнете там въпросните кампанки, лайкове и там всичко, което трябва, за да ме последвате, за да може да получавате своевременна информация кога и какво ще бъде новото съдържание, което можете да очаквате както на този канал, така и на моят Twitch, който е twitch.tv/Рошев. Разбира се, заповядайте в моят Discord, където всяка вечер почти се събираме да цъкаме някакви готини интересни игри. Вие можете да цъкате с мен, с мои познати, разбира се, с качествени хора, супер готини хора и разбира се да отговаряте на въпросите, които ви задавам там и да печелите наградите, които ви раздавам там. Така че discord.gg/Рошев, заповядайте, ще се видим след съвсем мъничко, а сега Huawei Mate 40 Pro. От известно време Huawei е марката, която най-често се върти в моето поле зрение. Не само заради телефоните, ами и заради многото други качествени продукти, до които се надявам рано или късно да се докосна, като гривни, часовници, таблети или пък очила. В следващите две видеа обаче ще си говорим основно за продуктите, които успяха да ми минат през ръцете. А гост в днешното ми хардуерно ревю е Huawei Mate 40 Pro. Започвайки това видео е много важно да ви кажа, че що се отнася до телефони, определено съм много върл фен на друга корейска компания производител на смартфони, но Mate 40 Pro ме грабна не само заради интересният си дизайн и функции, но и заради достъпната си цена, която в повечето случаи е с 50% по-ниска от другите флагмани с не чак толкова добри параметри. Huawei Mate 40 Pro е един уникално изискан телефон, тежащ едва 212 грама и показващ един ярък OLED 6,7 инчов дисплей с заоблени ръбове. Модела, до който се докосвам аз, е с сивият гръб, като под определен ъгъл на светлината може да се види разцветка тип хамелеон, смесваща няколко цвята. Нещо, което веднага ще забележите, е огромният пръстен, съдържащ камерите. 50 мегапикселовата широкоъгълна ултравижен камера, 20 мегапикселовата кино ултра широкоъгълна камера и 12 мегапикселовата телефотокамера. В предната част пък имаме 13 мегапикселова ултравижен селфи камера с опция за 100 градуса широчина на ъгъла, както и камера, улавяща 3D дълбочина. В дясната си част телефона разполага с 3 хардуерни бутона, един общ за увеличаване и намаляване на звука и един за включване и изключване на телефона, като той е оцветен в друг цвят за по-лесно разпознаване. Едно от нещата, които безкрайно много ме впечатли в телефона, е наличието на спикери както в долната част на телефона, така и в горната. Практика, която не сме свикнали да виждаме досега. Капацитетът на батерията на Mate 40 Pro е 4400 мАч, като въпросната е разделена на сектори, което позволява така нареченото Huawei Supercharge, позволяващо ви да заредите вашия телефон на 100% за малко над половин час. Излишно е да казваме, че телефонът е прахо и водоустойчив с IP68 защита, като целта за това е да предпази 8 ГБ RAM и 256 ГБ вътрешна памет, както и 8-ядреният 5 нанометров процесор Huawei Kirin 9000, работещ на между 2.05 и 3.13 ГГц. Този хардуер е достатъчно мощен да захрани 90 Hz-овият извит OLED дисплей с резолюция 2772 на 1344 пиксела. Всичко това бива захранено с операционната система MIUI 11, базирана на Android 10. Много технически спецификации, много нещо. Но достатъчно ли е това, за да ме накара да се сменя сегашният телефон? За да отговоря на този въпрос, имах нужда да прекарам малко време с телефона. Плюсовете му, разбира се, са много, усеща се удобно в ръката. Малко по-голям и няколко милиметра по-дебел е от сегашният ми S20 Plus и екрана е една идея по-извит, което много ми допадна. Отнеми малко време да свикна с MIUI, но определено виждам защо хората биха го харесали. Това, което обаче ме спира да избира този телефон, са всъщност две неща. Едното е хардуерно, а другото софтуерно. Хардуерното е локацията на предната камера и ужасният безел, който тя оставя.
Обичам, когато гледам екрана, той да е максимално балансиран и факта, че предните камери се намират в лявата част на екрана, ми дава едно чувство на дискомфорт, който така и не отмина за времето, в което този телефон беше в мен. Софтуерното нещо пък е липсата на Google Play Services, което наистина не мога да преживея. Макар Huawei да има алтернативен магазин, работата ми изисква почти постоянно висене в Google неща и липсата на нещо толкова малко е решаващо за мен. Епичове, това беше Huawei Mate 40 Pro. А вие бихте ли си го купили? Какво мислите за телефона генерално? Оставете един коментар отдолу, за да мога да разбера дали бихте сменили сегашният си мобилен телефон с най-новото отрочено Huawei. Преди да си кажем чао, отново искам да ви напомня да влезете в моят Discord, където можете да отговорите на въпроса кое да бъде следващото видео, като аз ще ви дам две опции и вие просто трябва да кликнете и да си изберете едната опция от двете, за да знаете какво ще бъде следващото видео и да сте предварително подготвени за това. Толкова за сега от мен, аз бях Рошев и ви казвам чао и до следващия път.